В днешното видео ще си говорим за степенуване на десетични дроби. Нека да видим един пример. Да вземем, например, 0,2 и да го повдигнем на трета степен. На колко ще бъде равно това? Ами в своята същност това е 0,2 умножено по 0,2 умножено още един път по 0,2. Колко ще ни даде това? Нека да пресметнем. Първо, да видим 0,2 по 0,2. 2 по 2 прави 4. И тук имаме една цифра след десетичната запетая. Тук също имаме една цифра след десетичната запетая. Значи резултатът ни трябва да има две цифри след десетичната запетая. Тук има една, тук слагаме още една и записваме десетичната запетая. След това още една нула и получаваме 0,4. След това трябва да умножим 0,4 по 0,2. Колко ще ни даде това? 4 по 2 прави 8. Тук имаме една цифра след десетичната запетая. И ето тук имаме още две цифри след десетичната запетая. Значи още три цифри. Ето, една цифра, две цифри, три цифри. Слагаме десетичната запетая и записваме 0 пред нея. Значи, 0,2 на трета степен ще бъде равно на 0,008. Сега след като упражнихме това, нека направим още един пример. Ще запиша 0,9 на втора степен. На колко ще бъде равно това? Ще имаме 0,9 умножено по 0,9, нали така? Нека да пресметнем. 9 по 9 прави 81. Тук имаме една цифра след десетичната запетая. Тук също имаме една цифра след десетичната запетая. Значи в резултата ще имаме две цифри след десетичната запетая. Ето ги и тях. Една, две. Значи слагаме десетичната запетая и записваме 0 отпред. 0,9 на втора степен е равно на 0,81.